Третия епизод. Че въглища не са най-добрите, ама пак стават за нещо. Поне показах как може да се използва. Айде един и рабър ще поизпеча. Rubber bar, rubber sheet. Okay, use a sledgehammer to rotate or store. Okay, kind of good. Raw plastic. Значи това се пече още веднъж. Окей. Ще запазя едно от тия въглища. Отивам да не ми остава. Този мод пак ми хареса, често казвам. Лек, елементарен, не е като... Не казвам, че и Feed the Beast е лош мод пак. Feed the Beast е отличен мод пак, но просто са го пренатоварили леко. И малко смесицата между магия и технология е малко така странна. По-хубаво ще да си направят един мод пак с магия и един мод пак с техника само. От техника имам предвид електричество, защото да свързваш магия с електричество, малко ще се позориш. Тук няма тамкрафт, тъй че нещата са малко по-леснени. Не, че няма трудни неща в това пърде. Искам да намеря сирене. Малко айрон. Искам да видя само и това за какво друго се използва. Факли може да се правят. Освен за гориво. Cooked pork chop, reduced to... пече само два айтема. Не е перфектно, не е зле, горе-долу е. Което ми дава идея. Доста добра идея. Макар че няма едно от най-полезните неща, ама пак ще ратиса малко. Та идеята ми е по някаква автоматизация, макар че тук не може много да се изпълни. Има си билдкрафт, има си тръби, такива неща. Ще всъщност би могло. Ще помисля по-нататък, няма форестри, тъй че няма един от любимите ми модове, макар как не намерих и един кол? Как? Говорим за вълка, а той в колибата. Той в кошарата, да. Обърках поговорката. Малко експи да посъбира. Охо, тин. Ако не се лъжа, това е тин. Абсолютно, тинор. За по-нататък ще помисля, ще потърся хексит. Варианти, това не да. Ще видя какво мога да направя. О, как съм го пропуснал този кварц? О, дъст. Трябват ми още два такива дъста. И съм си оправил проблема. Май
ние ще започнем по-утрано с един от първите модове. Няма да слагам тук факли, защото това няма да ми е местото, къде живея. Лед. Това е олово, ако не се лъжа. Или май се лъжа. Да. О. Мисля, че си намерих не лед, не тин. А всъщност е лед. Трябва ми айрон кирка. Да, общо взето. Ор екстрактор. What the freaking sound was that? Това странен звук и пак е нощ по дяволите. Рази нощ. Ще трябва да убия няколко овчици. Ето го първият желаещ. Добре. Виж. Бумеранга се връща както трябва. Желаещи за бойната брадва. Ето го. Едно легалце няма да откажа сега. Къде ми отиде печката? Опа. Още ръбърлуд. Окей. Ето ми ги айтемите. Бързо. И се чуда винаги как е червено и бяло леглото. Но те бре, че трябва да си отправят нещата. She was shoot by skeleton. Like a boss. Make it. Я да видя само нещо. Time Complicator Client. Не, че знам това е Time Complicator. Или поне не се сещам. Окей. Значи първо ще използвам едно от тези въглища и после един кол и ще стане точно, без да се губи нищо. Вече е това така. Fiber Gear. Окей. И там миничка тук мисля да я проверя. Само да я проверя. Вау. Така ще паузирам. Така, влязах в мината. Затвори му, той ще се лигави много. Така, ето точно как ли познах? Айрона ми се изпекал точно. Още играе с Мозаха. Как си Маузо? Да, те играят League of Legends. То не че аз хич не го игра това. Хич. Айрон кирка. Искам да видя за какво друго, освен това, което не знам се използва. Компютър чип. Кварц. Това не знам за какво се използва, честно казано. И да, вече знам за какво се използва, честно казано. За по-нататъчни неща. Хич не играм, от пак бе хич. Това е много полезно. Blank Pattern. Видео ли снимаш? Не, аз преди малко не казах хич. Да, сега моят приятел пак ще направи мазна реклама, като в миналите клипчета. Така както и да е. Аз обаче ще ти искам пари за тия мазни реклами. Няма вече да е мазна. Какви реклами е правил?
Посетете ми канала.